бабера. Бабер, я кажи какво сте. Ами ето сега, какво ще се случи? Имаме вече едно бидонче, даже в тасало, който иска да заповяда, да го почерпиме. А сега ще прави Димитър второто, за да се научи, когато стане така по-голям или си има вече приятелка, да си слагат зеленце. Абе, баба, защо имаме цветкавица? Извинявам се, че има цветкавица, не знае, но защо. Секунда, сега ще го оправя машини. Не знам защо има светкавица, ще ви покажа зелето и ще преминем през процеса на магическото киселозер. Опа, опа, работим ли? Работим. Имаме доста зелки, тук са, всъщност доста. Ама много са и оттатък имам 4-5 дебели, искам не ги там. Да, имаме... Ето ги тук, тези зелки. Искам да ви покажа обаче... Къде се държи зелето? Значи, когато си милионер ютубър, правиш зеле. Искам да ви покажа сега как се продухва зеле. Значи, това нещо, стой. Това нещо е зелето. И 100% много от вас обожават да ядат кисело зеле. Обаче, знаете ли какво е основата на хубавото кисело зеле? Доброто продухване на киселото зеле! Така, сега, хващаме. Трябва да се продухва, за да се вкарва кислород, за да може да втаса, как се нарича. И сиропа да бъде течен, а не да се... Да стане, да е хубав, нали, да е бистър, за да може... Да, защото да. Това нещо е уникално за пиене. Значи след махмурлук, след това... Не само, то е полезно. Така, добре, продухахме някак си... Още малко. Добре, още продължаваме. Още два пъти. Сега и още днес ще ми покажа недейно гори. Нека бъде по-силно бълбукането. Ма давам, аз го направих хубаво, да. Силно. Така, чакай само секунда. А, така. Значи, тук ми е портокаловия сок. На тази маса ще направим зелето и ще, когато го нарежем, ще ви покажа точно как стават нещата, защото аз не знам и за пръв път, ето го бидончето, ето я за обелките, всъщност като се разлистят нещата, като се отлисти, така за къде зелето, ще има... Като се махнат лошите неща. Искам да ви покажа са, ето с бабера. Това е червената зела. Явно сме спрели да записваме. Та, искам да ви кажа, че Сулю и Пулю казват колко пари правили от YouTube. Аз ще ви покажа как се прави кисело зеле. Пример. Втора стъпка на това, което с баба ми ще правим е... В момента се слага маркуча за продухване. Ако ви кажа, че тия маркучи бяха... Това бяха маркучите за рибите. Не, вярно. Аз лично си го купих. Значи да. Не, вярно. Така, записваме, бабер, така че как се поставя, я да погледнем. Ами на дъното, ето. Значи Милина, поставяме... Но се внимава сега, за да не му се запуши отворчето, първите... Така? Първите зелки се внимава. Значи сега се... Зелето се прави така, слага се с чоканчето. С чоканчето нагоре. Тази като страна. Се, да, се като разрязва на 3 см на кръст, за да влезе вътре сокчето, саламурчето, което се прави... Саламурата, саламурче. Еми се разтъкае. С баба ми се разцепваме с песни, с песни. Слагай сега. Да сложа. Не, да сложиш зелката. Да. Чакай да видя колко може да влезе. Тя май не мога влезе. Еми ако не може, значи отрезваш отстрани. Еми... Може тази малко ще... Вижте, баба ми в момента... Това е, как да ви кажа, това баба ми, което прави в момента, е насилие срещу зелка. Насилие срещу зелката. Не, моля, не правете това у дома си. Значи, малко ще я попритиснем, какво толкова? Зелене. Айде, готово. Тази отива на птиците. Ето, тук ще я сложим. Опа, така. Не. Ето, виждате зелчицата. Чакай сега. Нагоре да стои. И мисля, че ще се върнем, бабо, когато насложим и другите зелки. Искаш? Да. Мисля, че тогава ще се върнем. Значи, нека ти да сложиш едната, за да види... За да видят хората. Айде сега. Добре, ама ела да държиш телефона.
А, чакай сега. Ела да държиш телефона. Виж сега. Значи, знам. Ще сложиш... Знам. Не, да ти покажа. Ще сложиш така. Добре. За да не падне и до нея. Добре, става, добре. Ела да държиш ти нашата камера, тире телефон, тире... Дайте камерата тука, виж сега. Така, кажи, чакай сега, че съм мокра. Ето. Така ли? Не, хвани го хубаво, хвани добре, го. Добре, добре, да внимавам. Без да натиснеш, тук има на копчик. А, тука, така. И така. Държа. И сега какво правим? И ти го виждаш, просто а, така. А, ето, чакай сега. Аз го виждам. Мага така, надясно, а така. Е, така е добре. А, добре. Стига, така е добре. Значи, коя е зелката? Ето е на масата. На масата? Тази. Да. Тази ръкавите нагоре. Баба ми е с камерата. Не тази бе, бялата, после тази. Е това маличкото ли? Да, и... Вижте, баба ми, какво ми даде да сложа. Слагай сега. Така. Слагай сега. Ето сложих я, с чуканчето. С чуканчето. И долу ги притиснах леко. Притисни, за да сложиш мъркучето. Да. Айде сега мъркучето, внимателно. Да. Защото после... Ето така. Ай, сега ще сложим другата. Малката зелчица. Малката зелчица. Коя от всичките? Да остава ли долу малко? Загаси сега ли? Така, загасваме, както казва баба ми, загаси. Загаси огъня. Значи загасвам огъня и сега като ги сложим всичките неща, вие видяхте принципа, принципа ще се върнем отново. Сега, не. А, или да. А, или ще... Значи първо, ще ти покажа на тази зелка, другите ти ще ги направи. Ма не, ние в момента гледаме всички и YouTube. Чудесно, виж сега. Махат се тези листа, защото първо, опирали се по камиони и дрън-дрън и така нататък, не се знае, дори да е хубаво листото, горни да се махат. От хигиенична гледна точка, от здравословна по-точно. Да. Маха се това нещо и сега, разрязва се. Значи на... така. Така, ето така, въдълча. Само чуканчето, кучанчето, чукан. Кочан, чукан. Чукан. А кочан е друго. Така, ето така сега. Айде сега служи. Не. Между другото искам да ви покажа принцесата. Принцесата е много щастлива. Мио. Мио, защо ядеш зеле, мамо? Остави, тя обича, ама си сега ще ги съберем. Мио. Не, мамо, но мамо. Хайде, момичето. Хайде. Добре, така слагаме зелето. Слагай сега тази зелка. Мамо, я кажи чао на YouTube за сега. Добро чао! За сега! Това, което виждате, е баба ми, която дослагва зелето, бабер, помахай. И кучето, и кучето. Я чакай, не, помахай, защото хората не видяха. Яде зеле. И кучето яде зеле. Мио, в момента си дига едното краче. Значи това е специално зеле по-люлински с калпак. Това нещо е като калпак, вижте, мъркуче минава през него. Това се изхвърля тук. Прибери нататък малко. Добре, в момента мисля, че това беше всичко. Кучето го виждате как краде зеле, защото не му стига храната, която е 20 лева. Ами... 26 лева е тази. 26 лева килограма, това куче яде по-скъпа храна от нас. Обаче, това е, бичове, така че надявам се... Не, сега ще заливаш сиропа. Е, сега ще заливам сиропа, но принципно... Мисля, че това е всичко за влога. Това е грубата работа. И с бабера. Бабер? Това е любимия бабер. Ето го. Гледай сега. Целта на занятието каква е тук? Каква е целта? Я да се гледам. Целта на занятието е, значи да предпочитам, че мъжете принципно са длъжни да знаят да правят зели и те слагат зели, независимо от образователния им ценз. А, така. Това е. И хляба на масата се реже също от мъжа, за да се знае кой е мъжа. Има ли по-голямо нещо в живота от хляба? Няма. Yeah. Най-голямото е хляба, а в съвестието е мъжът. Това е. Тук феминистките ги... Няма тука... феминистки, значи по правило. Това не означава, че не трябва да имат синхрон. Да. Но трябва да се знае кой е глава на семейството. И какво е длъжен той да прави. А, така. Така че, машинки, това беше всичко. Ето го чихон. Ето го. Чихо. Чихо! Вие, чихо, вие чихо! Айде сега сиропа. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Да. Сиропа. Мио. Мио. Значи имаме три зелки и тази четири ни останаха.
И така, ами ето, ето го основния, как да кажа, основния инженер, с който слагахме зелето. А сега ще отидем, ще оставя телефона до компютъра си. Нека отидем до моята стая, за да видите как се пренасиме от зеле до компютър. И след това се връщам, за да дозалеем. За да дозалеем. Не обръщайте внимание на леглото. И така, машинки. Аз бях Noob Cleaver и сложихме зелето, което означава, че когато се оправи видеокартата, надявам се в понеделник или вторник вече да имам яснота, защото в момента не мога да заснемам клипове, реално мога да рендървам, но не мога да заснемам, защото картата, която взех, е много, много канцер, гранде. И сега този влог ще бъде качен. Честита неделя, надявам се утре или в други ден, в крайен случай, да имам яснота какво става. Извинявам се на своите сабскрайбъри в Twitch, извинявам се на всички, които ме следят, но просто някой път нещата се случват без да те питат. Затова аз бях Noob Cleaver, това беше баба ми, баба Cleaver и Мил Cleaver, ето го Мил Cleaver, Милчо Cleaver, баба ли аз си подава там? Бабера да кажа. Да, бе, да, бабер, я се подай. А така, чао, чао. Чао, чао, чао.